Май аз съм в гроба, после има срок на поддръжка, това, който се занимаваме. Та аз се сети, каква 44-та, ние сме на тройката, винаги, коя тройка? И тройката относно 44-та спрямо разликата от изтока, какъв вирус? То всичко, какво погледнете посока планината Видоша е изток. Защо? И то е към Варна е изток. Там лудостта как е крила 0 от изток? Къде? Кой е квартал? Та кои са виновните ли? Не знам кой е с педала, аз съм два пъти. Да има мир. Нормално. А за тройките ли? Така съм, имам шофьорска книжка. Тротинетка ли? Да има мир. Велосипед ли? Да има мир. Колело? Да има мир. Скутер. За мене се отнася да има мир. Къде? Той има някаква логика. Да има мир по този начин. Имам подметика. Аз съм пешеходец. Защо го казах ли? За думи и приказки трябва да знаете кога какво да го кажете по какъв начин и да се обяснява по начин, ако не да им го пишете, защото подрастващото поколение сочат то са оня, тя. По-добре тя мама ми запуши устата, тя виновна. Как аз, баща ми един шамар, защо? Продължението, който го изказвам, тия моите, твоите родители, нашите децата, родители, превчера не е роднина да някакви. Аз съм извънземен, вие сте извънземни. То относно замахане на някаква табела спрямо 3 знамена, посока те 10 000 човека има различни, заедно да влеем вътре в гьола, в неисторическата част да умрем еднакво. Това е много хубава идея за тройката. Плюс студенти и учениците, да, бившите, че съм отлични по обяснение, плюс пенсионерите, колко стана? 70% вярно, сега за бившия настоящия кой? По прякор, не прякор, големи, много игри, много мнения, много образование за кмета. Да, си заек, за някой по принцип. Всичко добро, той и аз съм заека кмета.